Здравейте, уважаеми читатели на, и зрители на AgriBG, слушатели на Дарик Радио. Това е седмичния подкаст с мен и Биляна Вачева. Какво ни направи впечатление тази седмица? Добро утро! Добро утро! Много ми е приятно да се видим в слънчевото време. Изпращаме, да, едно хубаво, необичайно топло дори време. Нещо, за което и метеоролозите алармираха, че се очертават едни топли седмици. Март беше топъл, април започна с високи градуси и това е чудесно за нас, градските хора, когато се радваме на хубавото време в парка, но е проблем за тенденциите в земеделието и глобалното затопляне, колкото и да е клише, всъщност ние го виждаме за поредна година. Аз вчера даже имах разговор с един агроном, такъв не е официален, естествено не беше по повод журналистически материал, но така той сподели с мене наблюденията си, че реално, знаеш, нали, май месец винаги е бил определящ за реколтата, най-вече за пшеницата, но тази година той каза, че април ще е този месец, т.е. изместват се нещата напред и така, честно казано, сподели мнение, че е притеснен за реколтата тази година, така че това, което ти казваш, ние всъщност го гледаме вече и тези всичките пъти, в които сме споменавали, че адаптацията на земеделските производители към промените в климата трябва да се случва вече много-много бързо, тъй като нещата просто вече са факти. Абсолютно. Топлото време и сухото време водят след себе си безводието. Всъщност ние цялата пролет отчетохме като доста суха и топла. Зимата също не беше наситена с обилни снеговалежи и съответно топенето на снеговете не е достатъчно, за да захрани реките. И аз забелязвам, и го отчитаме в разговорите си с нашите земеделски производители, че независимо вече в кой край на страната, дали говорим за Видинско, дали говорим за област Хасково, от Сандански до Добрич и от Русе до Кърджали, има проблем с засушаването, има проблеми с водните влагозапасите в почвата. И тук пак стигаме до голямата тема за напояването и колко все по-невъзможно ще става да правим земеделие без напояване. През седмицата имаше много хубав разговор с Божидар Петков от Асоциацията на малинопроизводителите, който също засегна темата пред нашия колега Юлиана Стоичкова. Също така редица земеделски производители, не само от сектор плодове, но и зеленчуци, и зърнопроизводители отчитат проблема с липсата на вода за напояване. Така, и това нещо на фона на политическата ситуация в Европа и в страната, мисля, че изостря. Така, преди да започнем записа с теб, точно това си говорихме за европейските избори, които всъщност наистина са много важни и осъзнаването на тази важност е много-много ключова, дори за земеделските производители. Всъщност ние какво виждаме в момента, по-малко от 2 месеца до европейските и националните избори за парламент, ние не виждаме първо имената, които ще бъдат, за които ще гласуваме, а те са много важни, защото личността също е определяща, както и политиката. Обаче липсват и политиките. Никой не говори за стратегия, никой не говори за политика в по-дългосрочен период. Ние в момента просто сякаш евроизборите не ги отчитаме. Никой не говори за това какво иска да защитава в Европарламента. Темата земеделие пък въобще отсъства от общия рефрен на липсващите теми за политики, стратегии и работа. И това е доста притеснително, защото политиките определят субсидиите, плащанията, гласа на България в Европейския парламент и как въобще ще се разпределя не само тази обща селско-стопанска политика в този програмен период, но е ключово следващия програмен период. Какво ще се случи? Защото тогава на картата вече се поставя и Украйна като държава, абсолютно, която е причислена към Европейската общност. Но това ще промени бюджета, защото Украйна е голяма държава като площ,
аграрна държава с много, много силна и преработвателна промишленост, този пазар, тази политика, как ще се разпредели между сегашните държави членки плюс Украина? Това визуално си го представяме, може би, но не знам дали разбираме какво ще означава финансово измерение. И затова е много важно да знаем кои ще са тези евродепутати, кои ще са тези в България, които ще водят политиката въобще в сектор земеделие. Дали тези, които ще изпратим в Европа, ще разбират за земеделие? Мене това най-много ме вълнува, защото знаеш как се случват нещата. Това са политически фигури, които по някаква причина, обичайно, нали, някакви заслуги, нали, няма какво да си кривим душата. За евродепутати рядко се изпращат хора, които са в час с конкретни политики. Нали, може да са икономики, може да са какво ли не, но човек, който отиде там и попадне в комисия по земеделие в Европарламента, той трябва да знае за какво иде реч, не да спи там на банката и не да гласува просто някакви неща, така по политическо семейство или по логика някаква друга. Тук говорим и това, което ти казваш, освен пазарите, с навлизането на Украина в Европа под каквато и да е форма, ние имаме и въпросния климат, за който си говорихме. Тези политики трябва да са съобразени от една страна с природата, как се води земеделието, за да бъде печелившо, и как се структурира тази Европа като пазари, за да може всички тези фермери да не изпадат в фалити, грубо казвам. И тези протести, които в момента върват, те са точно на тези две основи, според мен. И това ще продължи да върви. Това безспорно е така. Въпросът е, че темата за земеделието някакси винаги е малко след деветата дупка на кабала, на който свирят предизборните си кампании политиците. И не знам дали някой си дава от тях сметка, че теми като здравеопазване, отбрана, регионално развитие и култура са много важни и без тях не можем, но също така не можем и без темата земеделие. И ако не си отворим широко очите и не видим какви са проблемите, няма как да очакваме тези хора да ги решат. Просто трябва да се засили темата, защото това, освен продоволствена сигурност, част от националната сигурност на страната, ще бъде и тема, свързана с развитието на бизнеса. През седмицата описахме една статия в сайта във връзка с издигането на продоволствената сигурност като приоритет в този програмен период, нещо, за което вече заговориха европейските лидери. За съжаление, те заговориха за това едва сега, на края на парламента и в предизборна кампания, защото, нали, най-много се лъже, много обичам тази фраза да я повтарям, но и защото е истина, не защото е клише. Преди избори и след лъв най-много се лъжа. И сега европейските лидери заговориха за продоволствена сигурност, след като се изсипаха стотици хиляди фермери на протести в Берлин, Париж, в Брюксел. За това и се готвят за един много мащабен през юни месец. И през юни се готвят за един много мащабен, който да бъде голяма предупредителна акция за следващия Европарламент, буквално в навечерието на евроизборите. Имахме и български представители на срещата с европейските фермерски организации. Изпращаме по обща оценка на фермерите един недобър парламент. И това ще си проличи по резултатите. Все повече прогнози се дават за намаляване на така наречените зелени в Европарламента, за сметка обаче на евроскептиците, което също няма да подкрепи политиката за обединена Европа. Евроскептизма ще залегне като разделение и всяка държава ще трябва поединично да се насочи към мисълта, че трябва да си увеличи производството и трябва по някакъв начин да защитава. Тази дума не е лоша, протекционизъм. Тази дума е хубава. Никак даже. Напротив. Но може би тълкуват погрешно с оглед на това да не се набляга в една посока. Но знаеш, че всъщност много често това, за което ти говориш, е, че тази шарена черка, която представлява Европейския парламент, и не само хората вътре, но и тези, които гласуват за тези в този парламент, трябва да осъзнаят, че ако фалират фермерите,
всички ще стоим гладни. Най-просто казвам. Безспорно. То, ние няма да стоим гладни, защото ние си внасяме почти всичко, което е много тъжно. И ама което... фермерите на Европа, нали, се сещаш, че са но... цялата група. Точно така е. А, фалират ли фермери и затварят ли се земеделски стопанства, това вече е предсмъртния удар на всяка една икономика в нормалния съвременен свят, защото това са хора, които освен бизнеси, заплати, социална дейност, данъци в държавната хазна, те държат регионите живи. Така, и те това държат... на Европа също по същия начин, т.е. икономиката на Европа тук всъщност е съвсем релевантно, нали, като съпоставка с икономиката на една държава, която и да е тя в Европа. Такъв е принципът. Ако си изгубим животновъдите, ако си изгубим производителите на плодове и зеленчуци, ако си изгубим, вече се говори за включително зърнопроизводители, което беше немислимо до преди няколко години. Това беше най-стабилният сектор в земеделието. Гръбнака, както се казваше на аграрния бизнес в България, всъщност ние просто ще потъваме и ще губим. Ние не просто губим пари, ние губим хора, защото тези хора просто в един момент ще потърсят работа някъде другаде, може би често пъти това е и в чужбина. Така е. Малко неоптимистично подехме, но наистина важно е и мисля, че следващите седмици и ние, и всички в нашето общество с каквото и да се занимават, трябва много така активно да търсят информация и да внимават реално гласовете им, да отидат така, че да помогнат на общата ситуация в Европа да е по-добре. Дори да не, или най-малкото да не става по-зле, така да кажем. То всъщност не е песимизъм това, а може би един дълбок реализъм, който залагаме в този анализ. И пак казвам, дори да се струва на някои наши слушатели и читатели абстрактно, далечно Европарламент и евроизбори, то всъщност е важно, защото дори субсидиите, дори политиката за развитие на земеделието, всичко това се решава на ниво Европейски парламент и национален, разбира се. Така че 9 юни, уважаеми приятели, е доста важна дата и колкото и да не намираме смисъл и колкото и да сме обидени и омерзени от политическата прослойка в страната, представляваща ни в Европа, трябва да излезем и да гласуваме. Така е. Четете Дарик в AgriBG и слушайте AgriBG в Дарик. Много ни беше приятно. Пожелавам ви една успешна седмица.